Здравейте хора, аз съм Кимп и днес ще ви покажа един много готин мод, който намерих от друго приложение. А именно тази игра, която много е нашумяла. Clash of Clans. Clash Royale, шегувам се. Защото аз тук малко имах такива дефекти, но нищо. Ето, тук съм си сложил самата игра. За съжаление не можах да сложа герои. За това се извинявам. Ако можех да сложа герои, примерно, щях да са Пека, Ice Wizard, бандитката, но аз не мога да ги правя. И това е самия. И защо не ги строиш? Не мога. Това представлява, ако не вярвате, че е така, инсталирайте си Clash Royale и вижте дали всичко е така. Това не е Арена 7? Да. И ето. Вау. О, божки. Сега това се дели от сервер. Добре, сега да ви покажа. Ето този чуке. Ето този чуке може да си го снимате. Ето може да си видите. И примерно вземате сега. Аз искам супер стар. Всякакви клипчета излизат две човек. Така. И влизате си в сервера, както сте си го кръстили. Само че на мен в момента ми се инсталира онзи Clash Royale. Затова ще сложа ето тук. Чакайте малко да го отдалечим от другата къща. Така. Оп. Така. И после трябва да обърнете ето така, за да може да ви стои правичко. Open Minecraft. Излизате от този сервер, който сте били. И сега си влизате в този сервер, в който съответно сте се изтеглили мода или самото. И ето какво се получава. Супермен е тук да ни спаси. Както винаги непробиваем. Да, непробиваем. Ето това е супер готино. Може да потърсите модове в Charade. Просто напишете в Google Charade и после ще ви излезнат просто модове, приложения, където може да си сваляте модове и така. Това е последното нещо, което ви казвам, че скоро ще правя клипове King Kong. Аз съм Кимп и чао!